Здравейте на всички и добре дошли обратно в канала. Представете си, че се будите една сутрин и знаете всичко, което знаете и в момента. Светът около вас обаче е напълно различен. Върнати сте в каменната ера и нямате достъп до нито едно от удобствата на модерния и комфортен живот. Точно това се случва на Сенко, известен още като Доктор Стоун, за когото ще ви разкажем днес. Ако сте геймър, който търси ново аниме за гледане, или може би не сте гледали анимето до сега, имате късмет. Днес с Пресли искаме да ви запознаем с една поредица, която може би е перфектната врата към светът на анимето, а именно Доктор Стоун. В своята основа Доктор Стоун е постапокалиптично приключение, което разглежда много интересна история с невероятни обрати, според която Земята е върната в каменната ера от мистериозна сила, която обягва нашите протагонисти до самия и край. Така до хиляди години по-късно, когато брилянтен гимназист на име Сенко Ишигами се освобождава от вкамененото си състояние и се заема да възстанови цивилизацията със силата на науката. Но защо трябва да дадете шанс на Доктор Стоун? Като за начало това е страхотна комбинация от екшън, комедия и наука, която със сигурност ще ви държи ангажирани, но това, което наистина го отличава, е начинът, по който успява да направи науката не просто достъпна, но вълнуваща и забавна. В Доктор Стоун ще проследите Сенко и неговите приятели, докато работят за възстановяването на света, използвайки силата на науката. Но те бързо установяват, че не са единствените, които са се освободили от вкамененото си състояние. Докато изследват света, те срещат различни други оцелели, някои от които са нетърпеливи да помогнат, докато други имат свои собствени цели. Един от най-интересните аспекти на поредицата е сблъсъкът между научния подход на Сенко и по-примитивните вярвания на другите оцелели. Това създава драматично напрежение и наистина увлекателно развитие на персонажите. Виждаме как различни герои подражават на Сенко, опитват се да научат повече неща за науката и да помогнат за спасяването на човечеството. Другото специално нещо за Доктор Стоун е неговият ангажимент към научната точност. Сериалът е пълен с наука и технологии от реалния свят, а обясненията не са скучни за публиката. Това може да звучи обезсърчително в началото, но шоуто върши страхотна работа, като прави науката достъпна и забавна, дори за тези, които не се смятат за ентусиасти на научните теми. Сенко е вещ в най-различни научни сфери, от квантовата механика до микробиология, но приятелите му не са. Това позволява зрителя да научи много интересни факти заедно с персонажите. Дори понякога имаме кратки примери как може някои научни реакции да се пресъздадат с подръчни материали. В течение на анимето, Сенко и неговите съюзници се впускат в множество приключения. Без спойлери, ето ви кратко резюме на някои от тях. Първо, има задачата да се съживят други хора от тяхното вкаменено състояние. Това включва създаването на елексир, който може да отмени трансформацията на камъка, което не е никак малко. Но с познанията на Сенко и силата на най-добрият му приятел Тайджо успяват да създадат лек за вкаменяването. След това има предизвикателство за създаване на електричество. Това изисква изграждането на генератор и окабеляване на цялото село, което е огромно начинание. Но след като успяват, те са в състояние да захранват всякакви устройства, от електрически кружки до телефони и радиостанции. Друго приключение включва разработването на антибиотици за борба с пневмония. Това изисква задълбочено разбиране на микробиологията и е един от многото примери, в който ангажиментът на сериала към научната точност блести. По-късно групата се сближава с примитивно село и в крайна сметка се оказват въвлечени в битка между различни фракции. Тази арка е пълна с екшън и интриги и наистина демонстрира разнообразния състав от герои, които Доктор Стоун може да предложи. И през цялото това време има продължаващо търсене да се разкрие истината зад мистериозната светлина, вкаменила човечеството преди повече от 3700 години и как да се предпазят от такова събитие за в бъдеще. Това са само няколко примера за вълнуващите приключения, в които Сенко и приятелите му преминават през цялата поредица, независимо дали правят балон с горещ въздух или изработват барут, винаги има нещо ново и вълнуващо, което се случва в Доктор Стоун. Сега като сте наясно с главната история и знаете кой е Сенко, нека разгледаме някои други персонажи. Тайджо е гимназист, който е добросърдечен, безкористен и отдаден на своя приятел от детството Сенко. Тайджо има силно чувство за справедливост и е готов да направи всичко необходимо, за да защити близките си. Освен това е физически силен и опитен в бойните изкуства, които използва, за да защити себе си и своите приятели. Тайджо не е от най-умните. А Сагири Ген е опитен измамник, който използва остроумието и чара си, за да манипулира другите за собствена изгода. Той може да бъде егоистичен и алчен на моменти, но също така има слабост към тези, на които държи. Въпреки съмнителният му морал, Ген е ценен член на екипа и използва уменията си, за да помогне в борбата срещу мистериозното вкаменяване, превърнало човечеството в камък. Кохако е млад и свиреп войн от примитивно село, който Сенко и приятелите му срещат след като са освободени от вкаменяване.
Тя е опитна в битките и яростно защитава селото и близките си. Тя също така е показана като интелигентна и изобретателна, използвайки знанията си за природата и оцеляването, за да помогне на групата в тяхното пътуване. Освен това, Кохако е топ лайфо. Цукаса е физически внушителен и високо квалифициран боец, от когото мнозина се страхуват и го уважават. Цукаса има силно чувство за справедливост и вярва в създаването на нов свят, основан на сила и мощ. Той яростно защитава тези, на които държи, и е готов да направи всичко необходимо, за да ги предпази. Въпреки твърдата си външност, Цукаса има добро сърце и е дълбоко загрижен за хората, които среща. Неговите крайни възгледи и методи обаче често го карат да се противопоставя на главния герой в сериала Сенко. Е така, уважаеми дами и господа, кои са основните поуки, които вие и ние можем всички да извлечем от това прекрасно аниме, от тази прекрасна история? Естествено, на първо място това е свидетелството за човешката адаптивност и изобретателност. Дори в свят, в който цивилизацията се е разпаднала, Сенко и приятелите му са в състояние да направят невероятни открития и да прокарат границите на възможното със силата на своя интелект. Това е чудесно напомняне, че знанието и креативността са едни от най-ценните ни активи. Сериалът подчертава важността на екипната работа и общността. Докато Сенко е несъмнено гений, той не би могъл да постигне всичко сам. Само чрез помощта на своите приятели и други оцелели той успява да възстанови цивилизацията и да преодолее различните предизвикателства, пред които са изправени. И накрая, Доктор Стоун е просто много забавен. Това е поредица, която е пълна със сърце, хумор и вълнение и със сигурност ще ви държи ангажирани от началото до края. Независимо дали сте опитен фен на анимето или сте новодошъл в медията, Доктор Стоун определено си струва да бъде разгледан. Така че ако сте геймър, който търси ново аниме за гледане, силно препоръчвам да дадете шанс на Доктор Стоун. Това е чудесно въведение в светът на анимето и ако ви хареса, има още много страхотни истории в тази сфера. Огромни благодарности на Пресли, който ме покани в студиото си да сниме видеото и се съгласи да участва. После ще се разберем точно колко трябва да ти платя. И благодаря на всички членове на канала, които правят тези видеа възможни и ме подкрепят, наистина означава супер много за мен. Това е от мен, Диня Генг, обичам ви. Чао, чао!